Евера означава роден от слънцето. Нашата душа е божествена дъщеря, която е слязла от небето. Тя е най-красивата дъщеря на Бога. В нейното дихание ние живеем. Тук обръщането наляво е женският принцип. Възприемане на любовта. Обръщането надясно – мъжкият принцип. Възприемане на мъдростта. А движението напред, което последва всяко обръщане, това е движение към истината, което е подтик на нашия растеж, на умствения и целия прогрес. Когато душата взема участие във всяко действие на човека, той действие има смисъл, има сила. Душата има божествен произход. Тя прилича на един цар, който подписва. Тези актове, които душата подписва, имат стойност. Нашата душа е плод на Божията любов. Лъч от слънцето на любовта.